Ето, от тези малки семена и от тези шишарки израстват огромните секвои. Така и в живота. От малко семенце пониква при подходящи условия огромни, огромни, огромни изполини. Само че трябва да внимаваме и да даваме подходящата храна, за да пораснем хей такива стройни, големи, вековни дървета. Пазете се какво мислите, приятели. Всеки ден намирайте време да се зареждате с положителна енергия. Сред природата или на местата, които ви обичате. Бъдете щастливи, се радвайте на живота, защото това е истината на живота. И предайте нататък тази радост и това удоволствие. Бъдете в помощ на всички, които се нуждаят от доброта, здраве и радост.